Преди 10 години. След като първите 2 седмици бях бунтаря, който искаше да избяга и не се съгласяваше с нито едно нещо, което Прашант казваше. Той казва, добре, тогава утре няма терапия. Искам, как така? Няма терапия. Аз съм дошла тук да се терапевтирам. И той тогава ми каза крилатата фраза, виж какво, или ще ме слушаш и ще правиш нещата, които ти казвам, или си взимай багажа и си тръгваш, няма смисъл да стоиш тук. Казвам, как така ще ме гоните, аз съм си платила. Той казва, добре, ще ти върна парите, тръгвай си. Някой друг ще дойде, без това няма места. Тогава можеха само 12 човека да пребивават едновременно на това място. И аз такава не знам какво да направя. Хем ми се иска да си тръгна, хем усещам, че не съм много права в момента. Контролерът в мен хем иска да докаже, че той е правия, хем не съм в положението на правия. И той тогава каза, Биляна, аз нямам нужда от теб. Ти имаш нужда от мен. И това ме приземи и оттам нататък станах много послушна. Индия учи на тези неща. Индия е идеалното място да се научиш на приемане. Да. И така, после още, колко там, 2-3 седмици по-късно, вече усещах ползите от всичко това и сега как аз трябва да разкажа за това място. А Аюрведа няма бърз ефект. Всичко се случва бавно, постепенно и е нужно много търпение и отдаденост. И това мисля, че всъщност е, може би, даже по-големия урок, който получаваме. За търпение и доверие. Нали? Да, така ли? Така. Контрольорите казват да. Контролерите казват да. Наистина точно търпение, защото контролерите нямат търпение. Нямат. Да.